Нека носи ми още срама по челото, синела от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови батак в миналото наше върлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупенте окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей, и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата струшава за път. О, Шипка! 3 дена младите дружини как прохода бранят, горски долини трепетно повтарят, на боя ревът, пристъпи ужасни, 12 път гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там усараите! И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах гороломно въздуха разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд крушуми камъне и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушка я отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повеч мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци, и пак се завръщат българи, орловци, като лъвове тичат по страшния редут, не срещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види, и братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно без страх, качепа спартанци под сканта на Ксеркса, талазите идат, всички на штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна горломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци, на вашата сила царя повери прохода, войната и себе си дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канаритогаз, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят, и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа България цяла сега нази гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска. Кът демони черни на черни рояк катурят, стопарят като живи пак. И турците тръпнат друг път невидели, в едно да се бият, живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещнат с железни си гърди, и фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват,
орляка юнашки, и още миг ще падне заветния хълм и сведнъж Радецки пристига с гръм. И днес još Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.